Приключенията на Лиско. Един паметен ден. Глава първа. Днес стана първото сериозно излизане от къщата. Сутринта мама Лиса каза: "Деца, ще ви заведа до потока. Трябва да ви изкъпя, тъй като до вечера ще ходим на концерт." "Какво е това поток?" запита Лиско. "Поток е мястото, където тече вода." "А какво е вода?" "Вода е едно нещо, което тече." "Ага, разбрах." Всъщност, Лиско не разбра нищо, защото беше съвсем малко лисиче, което заедно с двете си сестрички Хитруша и Рунтавка видя света преди 30 дни. Лиско бе дете чудо. Майка му и татко му се удивиха най-напред от това, че още първия ден можеше да изговаря буквата Р. А Хитрушка и Рунтавка доскоро все още изричаха "Кливо кляче". "Нашият син е гений", радваше се татко Лисан. "Той е умна глава. Може би ще завърши университет?" Ето защо Лисан и Лиса обикнаха Лиско повече, макар че обичаха силно и другите две деца. "Тъй като до вечера ще ви водя на концерт", рече мама Лиса, "сега ще ви изкъпя добре. Трябва да се пазите чисти през целия ден." "Какво е това концерт?" запита Лиско. "Това е нещо, което се дава вечер на Метличина поляна." "Аха, разбрах", рече Лиско. "Ами, много ли ще дават? Ще се наядем ли добре?" "Това, което ще се дава, не се яде. И все пак концертът представлява нещо като духовна храна." "Все пак храна", зарадва се Лиско. Той вирна опашка и тръгна след майка си. "Прибери си опашката", скара се мама Лиса. "Който те види, ще помисли, че си се възгордял." "Защо?" запита Лиско. "Защото, когато една лисица се възгордее, винаги вири опашката си." Лиско прибра опашката си и посочи: "Я виж, татко, върви най-отзад и вири опашка." "И има защо", отвърна мама Лиса. "Той се гордее, че е глава на такова семейство." Петимата вървяха един след друг през гората и учтиво поздравяваха всеки. "Добър ден", извика им свраката Нешка. "Накъде така рано?" "Отиваме на плажа", отвърна важно Лиса. Щом отминаха, свраката Нешка отлетя при катеричката си Велка. "Просто не очаквах. Семейството на Лисан придобива някои богаташки привички." "Стой по-далеч от дома ми", рече си Велка. "Вчера ми изчезнаха два ореха." "И ти допускаш, че съм аз?" "Де да знам. Може би си ги помислила за яйца." "За какви богаташки привички говореше?" "Семейството на Лисан отива на плаж", прошепна свраката Нешка. "Щом се постопли още, и аз ще водя моите на потока", отвърна си Велка. "Така и предполагах", изкряска Нешка. Докато сраката и катеричката разговаряха, семейството на Лисан стигна при поток. Той течеше през малка слънчева поляна в края на гората. На това място водата се успокояваше, разливаше се и ставаше удобна за плуване. Но около растяха горски цветя, които сега блестяха окъпани от росата. "Вижте, деца", извика мама Лиса и се търкулна. Хитруша и Рунтавка последваха примера й. Лиско стоеше на мястото си и наблюдаваше потока. "А ти какво чакаш?" запита татко Лисан. "Какво?" отвърна унесено Лиско. "Търкулми се. Това успокоява нервите." Но Лиско стоеше като вцепенен и не откъсваше поглед от водата. "Какво е това?" "Това е потокът", осведоми го Лисан. "В него ще се къпем." "Защо ще се къпем? Нужно ли е?"
Къпането е нужно за всяко културно животно. Чистотата е важно нещо. Действа добре и на нервите. Живеем в напрегнат и динамичен век. Какво е това век? Лисан се почеса по ухото. Право да ти кажа, така се говори навсякъде. Но защо да живеем във век? Нали си имаме къща? Прекаляваш с въпросите. Хайде, търкаляй се. Лиско се търкулна в тревата и изведнъж му стана приятно. Полази го хлад, навлажнената му козина затрепери и заблестя, обхвана го лудо желание да се върти върху меката постеля. А, рече Лиско, като се спря. А, повтори той и падна. Крачката отказваха да му служат. Гората, небето, камъните се завъртяха пред очите му. Татко, земята се върти, извика лисичето. Това е установено, каза Лисан. Откриваш Америка! Като се натъркаля добре, цялото семейство застана на припек. Изкочилото над гората слънце топлеше мокрия гръб на Лиско. Той се чувстваше толкова щастлив, че пожела да направи нещо, но се отказа, понеже не можа да измисли какво. Лиско се изсуши, прозя се и тръгна към потока. Приближи се и топна лапата си. Водата е мека, прошепна си той. Изведнъж скочи назад и застана до родителите си. Какво има? Запита мама Лиса. Лиско трепереше. От потока ме погледна едно друго лисиче. Глупчо, засмя се майка му. Това е собственият ти образ. Лиско се очуди на тия думи и отново се приближи до реката. Видя главата на същото лисиче със светли очи, дълги уши и продълговата остра муцуна. Поклати глава. Главата на лисичето от потока също се поклати. Не се чуди, засмя се татко Лисан. Всичко става по принципа на отражението. Разбрах. Лиско престана да се интересува повече от своя образ. А сега да се изкъпем, предложи мама Лиса. Елате. Тя влезе във водата и се потопи. Лиско стори същото. Стана му много приятно. Това, което се наричаше вода, беше нещо много интересно. Минаваше край него, гаделичкаше го, носеше го, издигаше го нагоре. Татко Лисан започна да го посвещава в тайната на плуването. Най-важното е да се диша правилно. О, не, не отваря уста. Ага, така. По-спокойно, спокойно движи лапите, така, сега напредваш, добре. Лиско скимтеше и цапаше ли цапаше. Много е хубаво, извика той. Усети ли скука, ще идвам тука. Лисиците играха дълго във водата. Хлапетата станаха толкова чисти, че не можеха да се разпознаят. Достатъчно, извика най-после Лисан. Щастливото семейство потегли обратно. Но щом се върнаха в старата тъмна дупка, Лиско внезапно почувства скука. Преди всичко на малките не им беше позволено да се търкалят, за да не се изцапат, а както е известно, отнемеш ли на децата търкалянето по земята, все едно, че им отнемаш смеха. Нещо го теглеше отново към реката. Мечтаеше да отиде сам, без надзор, да прави каквото си ще. Щом видя, че всички са заети с закуската, Лиско се шмугна в гората и тръгна по познатата пътека към потока. Горските животни учудено гледаха самотното хлапаче да подскача между дърветата. Къде ли е тръгнало? Запита сърненцето Еди. Кълпазанин, каза майка му Грациоза. Ти никога не трябва да правиш така. Да, ама е интересно, отвърна Еди и се дръпна на страна. А Лиско продължаваше да върви. От време на време спираше до някое дърво, гледаше кората му, но какво гледаше, дявол знае. Изведнъж чу страшен рев и дъхът му замря. На две крачки от него стоеше грамаден звяр с дълги уши. Лиско се опита да избяга обратно, но звярат изрева още веднъж и го срази на място. Къде бе, хлапак? Запита звяр. Никъде, излага за пръв път през живота си Лиско. Виж какво, малкия, рече звяра.
никъде никога не може да се отива. Друг е въпроса, ако вървиш без цел. И все пак ще стигнеш някъде, защото никъде не може да се отива. Някъде все има едно някъде, а никъде, никъде няма. Разбрали? Разбрах. А ти кой си? Аз съм магарето. Татко и мама не са ми разказвали за тебе. Аз не съм горско животно. Винаги съм живял културно сред хората. А какво търсиш тук? Бягам от баснописците. Тези лоши хора не ми дават мира. Между горските обитатели ще се намери място за един философ, нали? Все пак трябва да вървя, извика успокоения Лиско. Нека се видим отново. Магарето наведе глава и започна да пасе. Изглежда, че светът е разнообразен, замисли се Лиско. Колко много неща има, които не знам. Но тези мисли бързо изчезнаха от главата му, изместени от едно единствено желание. Минута по-скоро да се добере до реката.